помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Ja, ich glaube, wir haben ein Spiel gesehen, was bei den Temperaturen doch flott geführt worden ist. Мисля, че видяхме доста бърза игра с оглед на температурата. Ich glaube, mit den ersten 60 Minuten war ich zufrieden mit meiner Mannschaft. Бях доволен от моя отбор за през първите 60 минути. Danach haben wir ein bisschen den Gang rausgenommen, haben uns nicht mehr so gut bewegt, wie wir das vorher gemacht haben. След това малко, така да се каже, излязохме извън релс и не се движихме добре. Имахме някои възможности. И също така трябва да отбележа и за другия отбор, че можехме да загубим, ако дуспата беше вкарана. Накрая ни липсваше, не упражнихме достатъчно натиск, за да се възползваме от положението. Желая всичко най-добро на Левски в квалификациите, в третия квалификационен кръг за Шампионската лига. Благодаря ви! С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.